Привет на всички! Днес ще покажем няколко упражнения, ако имате болки и проблеми с ходилото. От какво се причиняват болките в ходилото? Най-често те се причиняват заради липса на мобилност в глезена, заради спаднал или изцяло плосък слот на ходилото. Защо се получава така? Преразтягат се фасцията, преразтягат се мускулите, които по принцип би трябвало да са леко повдигнати нагоре. Тоест, ето ви нормалната форма на слота на ходилото. Има арка, както виждате, от нивото на пръстите, проксималната част до петата. Ако обаче е спаднал, ще ви изглежда ето така, ще е изцяло плосък и равен с земята и вие няма да искате да го поглеждате никога повече през целия си живот. Така че какво ще направим сега, за да го подобрим това? Първо, за да отпуснем малко болките и самия дискомфорт, взимате си една топка, в нашия случай е бейсболна, вие можете и с тенис топка, слагате си ходилото върху нея и започвате да размачквате напред, назад, наляво, надясно. Кръгово движение, няма значение, по този начин леко ще размачкате мускулите на ходилото, ще усетите някакво облекчение. Имайте на предвид, че ако го правите от изцяло изправена позиция, напрежението е повече, може да усетите и лека болка. Ако така ви е твърде силно, направете го от седнала позиция, направете го от легнала позиция, като само се движите с вода, няма значение, направете го така, както на вас ви е удобно, комфортно и приятно. И нали да има ефекти отпускане. Така, второто, което ще направим сега, е отново стречинг и масажна техника. Той е 2 в 1 горе-долу, като, както виждате в момента, Никито обхваща стабилно петата, стабилизира я. Те няма вече на къде да мърда, фиксирана е изцяло и движим само горната част на ходилото, пръстите, заедно с основата, залъбната им част. Малко съм ръстички, ама. Малко съм ръстички, ама да, ще ги измием за следващия път. Ляво, дясно, няма значение, старайте се да е в пълен обем на движение. По този начин, като го правите, между другото, освен хубав стречинг и да си изпукате пръстите, може също така леко да натиснете с палеца или с другите пръсти в основата, така че се получи много готина масажна техника. Ще правим вебинар на тема ходило, ако искате Ники да е с педикюр, минимум 20 лайка на клипа и го получавате. На единия крак, най-малко. Така, трето упражнение, това вече са от засилващите техники, които стречинг техники. Добре, първо ще направим стречинг техниките. Какво представляват те? За да разтегнем малко самото ахилесово скожие, прасеца също така. Какво ще направим? Заставате в ето тази позиция, където сте повдигнати изцяло на пръсти и от тук се изтласкате напред. Ако искате ефекта да е по-силен, го направете просто с залепена пета, с фиксирана, която да не мърда и само се издавате максимално напред. Прасец му е на път да се скъса, ахилеса също, връщаме малко назад. Правите го така, както на вас ви е удобно. Ако искате да засилите ефекта, другия крак идва върху ахилеса и вече сте само на една опорна точка. Издавате се изцяло напред, старайте се коляното да е максимално изпънато, така че да поддържаме напрежението. За таза как може да се усилят стречинга? Как може да усилите стречинга? Таза, т.е. има готини движения в него, ротация предна, задна. Така че в момента, в който дадете в ротация, предна в случая, започвате да изпълвате и задните бедра и се получава един цялостен разтегателен ефект, включително и на задника. Следващата стречинг техника, която ще ви покажа, ние всъщност това бяха двете, първия лесния и втория трудния вариант, засилващите техники, които отново са за ходило, за слот, за паднал слот, за пропаднал, за изцяло изпаднал, за изцяло изпаднал и утрепан. Взимате си, в случая ние го правим с гирчка на Спорт Депот, 1 кг спонсорирайте ни, моля ви. Вземете си тагнаки, да. Може да си вземете една гиречка, може да си вземете просто някаква книга или нещо, което да ви повдига предната част на ходилото. По този начин започвате леко да се вдигате нагоре. Забележете, Никто го прави само на едно ходило. По този начин има страхотно напрежение в ахилеса, има страхотно напрежение в двуглавия прасец. Имате триглавия прасец. И какво се случва? Ако искате да отпуснете малко напрежението в сухожилието, понеже някои хора доста си напрягат ходилата, краката като цяло. Това са хората, които тичат, хората, които се занимават главно с спортове за долни крайници. Може да повдигнете с двете ходила, да се изтласкате нагоре и от тук, като премахнете ходилото, да отпускате само с този крак, който искате да засегнете. Или пък с двата. Знам, може да имате проблем с двата ахилеса. Това си е ваш проблем. И вие си го правите съответно. Страхотно упражнение, което често прилагат във всяка терапевтична клиника,
кинезотерапевти, ерготерапевти, рехабилитатори и прочие, взимате си една съвсем обикновена кърпичка, това може от седеш, може от стоеш, каквото искате, за повдигане свода на ходилото. Захващате с пръсти, започвате да издърпвате яко, здраво към вас. По този начин, както виждате, се образува ето тази страхотна арка, повдига се и тренирате мускулите на ходилото. Така вече няма да стоят отпуснати, като сърмите, които баба ви е приготвила, дали лозови, дали скайма, няма значение, то е едно и също. И когато вече премахнете самата кърпичка, салфетка или каквото и да е друго, може да се опитате съвсем постепенно вече само да издърпвате пръстите назад, т.е. да не ги свивате, това е за по-напредналите, които вече са свикнали с движението, само да дърпате назад. По този начин пак има напрежение, пак се повдига свода, но става доста по-ефикасно и доста по-концентрично. Къде ще усещате напрежението при това упражнение? При това упражнение, напрежението, което би трябвало да усещате, както виждате в момента, е в свода, може да го усетите и леко в ахилеса. Ако натисна още малко, ще изпита и доста силна болка. И също така и пръстите, да. Само че, както казах, по-лесният вариант е да ги свиете. Така имате движение. Забележете, тук вече е в изометрия. Пръстите не се свиват, само се дърпат леко назад, така че схващането ще е доста по-бързо, доста по-неприятно. Сякаш минах на основните точки. До следващия път. Ако имате някакви въпроси, свързани с ходилото или някъде другаде имате дискомфорт и болки, не се притеснявайте да ни пишете. Ние сме тук, за да ви помогнем. До следващия път.